Казвам се Владимир Брандийски, съм художник. Винаги съм проявявал интерес към сценичните изкуства, в частност към киното. Участвал съм в няколко външни продукции, в един български сериал «Дело по съвест». Обичам музиката, обичам да пея, тренирал съм ски, карате съм тренирал. Мога да игра футбол, баскетбол за удоволствие, игра тенис на маса, плувам и говоря английски на средно ниво и малко португалски. И бих се радвал да работим заедно, ако се харесваме.